Айде, татко, да покажем ние на село какво имаме, как се храним. Леко, тате. Открили са, че имало червени. Въпреки че имаме доста зелени, които ще започват. Да. И там се вижда, че започва. Сега ще го видим. Вървете напред, за да го видя. Я да видим. О, доста е голям. Тук има и същия домат отново. Да. Има доста. Тук има един. Да, започва татко. Много голям. Без нитрати, без пръскане. Директно късат и ядат. Нека им дойде времето и показваме. Това е същите някакво. Да, добре, татко, върви напред. Тук има също домати. Да. Тук Само пак. чиста говежда тор и вода. Тук има доматка. Започват. Тук има една доматчица. Тук пак има една. Да, ясно. И тук има доматки. Тук също има доматка. Червена е, малко почервеня. Да. Тук пак има доматка. Да, тук ясно. има много доматки. И тук полка, доматка, малка. Чисто. Там има червена доматка, тук пък зелена, тук има някакво си. И тук има доматка. Тук има три, които червеният сега. Да, и нагоре има още. Тате, Да. ето още една доматка. Има една, също пак като червени. Да, татко. Ела да видите тази доматка. Да. Ето те доматки. Тук има биволско сърце. Тате, ела Да, още са зелени. тук има пак. Ясно. Да, ясно, татко. Тук пак има Да. доматка. Тук отново. Добре. Тази сама не израсна. Добре, това е, татко, спираме за сега и като зреят пак Да. и другия парник. Да.